Аз съм Добрин Падалски и повече от 10 години търся отговор на един въпрос. Какво носи успех над средния на компании, които са в една и съща сфера, предлагат сходни услуги и се борят за едни и същи клиенти? Благодаря за поканата на Асоциацията на медицинските козметици за това да споделя част от отговорите, до които съм стигнал заедно с вас, участниците в предстоящата конференция. От 2012 година се занимавам професионално с семинари и обучения. Срещнал съм в залите над 20 000 участници, които заемат експертни или мениджърски позиции в своите компании. С всеки един от тях сме търсили заедно кое е следващото стъпало от професионалното развитие. Коя е следващата малка промяна, която всеки един участник може да направи в своето ежедневие, така че да има по-добри резултати следващия ден. Или да постига същите резултати с по-малко усилия. Специалността ми е междучовешките отношения. Как да мотивираме колегите си, как да мотивираме клиентите си да вземат едно или друго решение, как да предотвратяваме конфликтните ситуации и напрежението, как да се сработваме добре с хората около нас, как да въздействаме на тях по начин, по който на тях да им харесва да работят с нас. Какво може да донесе успех над средния на една компания, която работи в силно конкуриращ се пазар? Ще споделя с вас 3 от своите открития. Първото е способността на хората в тази компания да печелят следващия си клиент с препоръка от уста на уста. Не е тайна за никой, че в днешно време едно от най-скъпите неща е да привлечеш нов клиент чрез платена реклама. Как да печелим следващия си клиент с препоръка от уста на уста е една от практическите теми, с които съм готов да ви запозная по време на предстоящата конференция. Втория отговор на въпроса как да постигаме резултати над средните се крие в това как да предразположим, как да въздействаме на настоящите си клиенти, така че те да пожелаят да ползват още нещо от услугите, които предлагаме. Ние всички знаем, че имаме нещичко, което ще бъде полезно на клиента ни в момента. Още нещо, освен това, което той или тя вече ползва. Как да направим така, че клиентът да пожелае сам да купи тази допълнителна услуга? Ползването на допълнителни услуги е втория отговор на въпроса какво може да ни даде успех над средния в бранша. Кой е третия отговор на въпроса как да постигаме резултати над средните за бранша? Той се крие в работата ни с така наречените трудни клиенти. Кое е по-важно? Клиента да харесва мен или аз да харесвам клиента? Това не е риторичен въпрос. Въпрос, над който ще споделя дългогодишни наблюдения и практически опит. Как да използваме всяко оплакване като подарък? Вярвате или не, оплакването на един клиент е пряк път, отворена врата към неговото или нейното сърце. И така, как да печелим нови клиенти с препоръка от уста на уста? Как съществуващите ни клиенти да ползват все повече от нашите услуги? И как да превръщаме оплакванията и клиентите, които се оплакват в наши фенове, са 3 въпроса, на които съм готов да споделя практическа информация. Компанията, за която работя, се казва Хансен Бек и нейното верую е, че ние се развиваме като професионалисти с малки стъпки всеки ден. Пригответе се да научите практични насоки. В детайла на моето работно ежедневие, какво да кажа различно, какво да направя различно, така че да повлияя на клиентите, с които работя. Успехът в днешните икономически условия принадлежи на тези, които познават своите силни страни, ценности и движещи мотиватори. Каня ви на предстоящата конференция заедно да изследваме силните страни и движещите мотиватори, които ще ни донесат следващата стъпка в професионалния успех. Кои са целите, които вие искате да постигнете? Заповядайте на конференцията и ги споделете с мен. Ангажирам се да ви дам практичен съвет и насока. До скоро!